тренировка. И днес решихме да направим един социален експеримент по центъра, за да видим колко хора бих помогнали на човек, който е спаднал в нужда, когато му е зле. Взаимствахме идеята от нашите колеги от Ръка на какво от Русия, където те са направили такъв социален експеримент в Америка и в Русия. Препоръчвам ви да го гледате, ще намерите линк долу в описанието. Разликите са потрясаващи, с това решихме да направим същия експеримент в България. И това е, да видим как ще реагират хората. Добре ли ви? Да. Хайде да станете. Хайде помогнете ми да е. Може да е паднал кръвното. Да. Не, не, добре. Седни, тук бе момиче, седни, тук бе ликви бе малко. Кръвното ли ти падна? Явно да. Не си бременна? Не. Легни на пейката бе момиче. Да, добре съм, добре. Просто ликни малко. Спокойно. Мерси много. Аз мислиш, че някой да спомам деца. Не. Лягай бе момиче. Мерси. Лягай. Деги малко да ти се оправи. Не, спокойно. Тя ще се оправи. Да, спокойно. Бързайте става. Добре. Чао. Добре ли си? Да, си има социалните.
Мерси. И да сте разбрали, че в България има добри хора, които помагат и сме някъде по средата между двете държави и Америка. Радвам се, че в България се отзоваха толкова много хора на помощ и все още са останали добри хора, които биха помогнали. Също така, ако сте видите социалните експерименти в Русия и в САЩ, може да намерите линк долу в описанието. Там също ще намерите и линкове към нашите канали в YouTube. И всички социални мрежи. Всички социални мрежи, да. И така, това беше Беби Мирелка. А това е Илия. И живи и здрави!